Отново шанс за Лудогорец. Петровски на крилото. Подаването е за Руан Крус, града. Страхотен пропуск за централния нападател на Лудогорец. Много добро е и много бързо се разви тази контратака на Лудогорец. Тук не бе на страната на голмайстора на разградчани. Опита се да търси дали той отново пък няма да покаже своя нюх към гола при някои от своите включвания или пък силния удар. Преди това обаче шанс за Лудогорец. 1-0. Квадво Дуа показа защо е пуснат от Георги Дерменджиев и само дори по-малко 10 минути след като се появи в игра, Квадво Дуа получи отлично подаване и с диагонален удар. Още веднъж цялата атака, която гостите организираха. Антон Недялков с отличен пас. След това топката бе продължена от Клод Гонсалвеш много технично с пета. А за Квадво Дуа остана просто да покаже своите голмайсторски умения. Швейцареца успява да се разпише за първи път с фанелката на Лудогорец в FBET лига. Квадво Дуа. Петровски. Кайо Видал. Решава да играе един на един Кайо Видал. Центрирането е за Квадво Дуа. Втори гол за централния нападател, който влезе от резервната скамейка и по този начин може би гарантира трите точки за Лудогорец в днешната среща. А след почивката с две атаки по фланга, ето тук Велко Еленкович бе надигран. След това